нашия земя. Там, където отстояват твърдението, че работата с животните не е долна работа. Но няма кой да ги разбере. Иван определено е по-различен, дори от брат си. В най-хубавия смисъл на думата различен, разбира се. Какво е най-важното, което научи от родителите ти, от баща ти и от който взимаш занаята? Ими, най-вид съм научен на труд, на възпитание, на такъви работи. И с животните как да гледам и какво да ги правя, нали, обяснявам ми. Той, значи няма кой да ти обясни, както той ми обяснил. Той ми обяснил много работи. От него си научил всичко? Да, най-вече от него. Тя мама, просто тя пък с счетоводство се занимава, тя повечето на брата. Брата е повечето нейен тип, нали, към счетоводството. И на брата повечето обяснява с документи и така. Разделили сте се? Да. Ти взима занята от баща ти, той на майка ти? На мама, да. Ма ти си абсолютно различен от Иван. Не всеки трябва да е еднакъв. Да. Само той знае как да изроди овцата, той може да дои, нали, аз мога да дойда много бавно и не се захващам. Знае как да постригва овцете, всичко. Всичко знае. Копи на баща ми. Аз не мога, аз, нали, мога да постригвам, но ако една овца я хвана да постригвам, аз мога с часове да се върта, а той няма и за половин час е готов. Това с овцете не е твоето? Не. Нали, сега помагам, защото аз виждам, че те не може да се оправят тримата. Е, сега по Великден, когато хората взимаха агнета, аз и брат ми сме на къра, от сутринта ставаме рано, майка ми, баща ми колат агнета, ние се оправяме с агнета да нахраним, овце да издоим, да ги излъчим, да ги оправим и ги пускаме. Абе, значи щеш, не щеш, ще да. Ти си... Трябва да помагам. Трябва да помагаш, щеш, да. Не щеш. Няма 360 дена. Се съживот. Няма събота, няма неделя. Няма, обаче са лицата, да ходим на почивка, иначе няма да бъдем и на почивка. Миналата година бяхме 10 дена в Анталия, благодарение на тях. Уж си хванах ми за няколко дена там за 10 да помага, дена. Но... Един чубаниш. От другото село и накрая се оказа, че трябваше то остане и другото ни дете, просто и да станат неща, иначе просто не стават. Не може да намерите работници. Не, о, не. 50 лева му даваш и ниска. Ма това първата почивка от кога? Ами почти гледаме горе-долу, всяка година ходим. Иначе ни ходихме. И от дома си ходили? Да. На Хисара ходихме. Но ходихме по-така, за един-два дена. Ден е... Най-много до третия ден и се прибираме. Ми обаждат се, има клиенти, идват за агнета. Няма кой да ги. Но иначе миналата година да идим в чужбина ни беше за първа година на море. Иначе една година ходихме пак също на Гърция, но бяхме просто е така само на екскурзия, то за... нямаше и два дена. Но миналата година си беше хубава. Хареса ни много. Ще я помните тая година. Да, да. Тази година, ако сме живи и здрави, септември пак. Като ги пресушим овцата. Ние можем по-рано да тръгнем, защото имаме си задължения. Овцете се доят. Храна трябва да се нагласи за животните. Овчар не може да си намерите? Не може. Много трудно. Това е най-вече трудно, защото запашите. Няма кой. Бърз дед. Ние си ги пазим, фащаеми чужди хора, никой не ти върши работа. Само парите взимат, нищо не вършат. Закарал ги на къра, ляга под някаква сянка. Държи ги гладни животи. Вечерта, когато си идват за животи, трябва да пасат, той ги докарва рано. Гладни, как живееш продукта? Токато са гладни, не може. Ние си няма мляко, няма това мляко, трябва да дума. Хората са казали. Паша. Хората са казали, чужда ръка, чужд гръб, не може да чеши. Където се ръби гърба, той е тъчеше, не става таната. Който иска да има стока, трябва да се гледа той. Аз съм спокойна, където и да ида, знам, че той ще помогне на баща му. Фото да и ще направи, разчитам на него. Въпреки, че нали, на малкото, но най-вече на Иванчо, аз съм казвала и на Ицо, на малкия ми син. Сега колкото и да, наистина и двете ми деца, са както ми обеща към едното, така не и към другото. Но просто... Едното се, ти сама гледаш как дете ти в някаква друга посока, едното е в едно. Иначе наистина, сега като пораснах, помагам наистина за изкарване. Сутринта някой път е брат ми ги дои, някой път баща ми, аз изкарвам. След като ги издоим, оправим ли което едно друго, или брат ми ходи на къра, или аз. Смяна ми се, преди на училище, ставам сутринта, кафе, каквото еде, пресолят на едно друго, изкъпвам се, влизам при животните, това пак се къпа и на училище. И вечерта се прибирам и пак почвам ягнета да оправям едно друго и се лягам и късно. Бе, натежават и на тебе повече, отколкото на другите. Да, наистина, но някакси като работа си го обяснявам, че нали, аз работя, но поне на сметка на това ми е не заплатено ми, че
Не са ме спрали нашите от нищо. Всяка година хода в различни държави, в Германия, Австрия, Румъния, Унгария, в Турция. Сега тази година ми предстои август на Канарските острови. Може след следващата година да е в Тайланд, Нью-Йорк. Ти работиш, но за сметка на това пътуваш. Пътувам, да. Можеш да видиш света и различни места. Да, и напълно сам си хода. Света е твой. Да. Света е твой. И тук при овцете ти е тясно. Да. Ние с малки по-ни такова. Малки, те също те консумират агнешко, овки, всичко с големи. Ние с малки, ние гледам ги, готвя го, правя всичко, не ме е гнус. Обаче не мога да го консумирам. Така ли? Да. Не мога да дядя. Нито млекото, нито месото, нищо. Жала е. Защо бе така? Жала гледал с очите. Ми не мога, опитвала съм. Като видя очите, като го заклониш, то очите ще го гледат и не мога да иде. Иначе го готвя, не ме егно, всичко правя, готвя го. Даже те с машинка стрижат овце, тя с ножици, каракози. Стрижа също. Даже много от моите приятелки са ме питали тук и наши други семейни приятели. Би, добре, как се справиш? Чи си с ногти, щом имаш някакво удоволствие, трябва да си вършиш работа, независимо, че имаш. Мой мъж ми е казал така, ходи, прави си, мен не ме интересува, важното да си вършиш работа. Така. И много са ме питали, викам, справям се, аз съм свикнала. Така трябва да бъде. И не ми пречи. Имал съм проблеми с приятели, обаче ма защо? Не е така. И унижават ма. Просто нали, засегват ма, нали, събирам и са някъде. Е така да празувам и някои рожени и това она. И просто ма засягат и почват да се карат, нали, и почват да се перат, нали, да събим. Аз не искам да събия, аз не съм конфликтен. Ма защо те засягат? Обиждат те? Обиждат ма за животни и независимо за какво. И нали, и става боя, сбива ми се, после пак се сдобрявам и така. А за животни, защо са те обиждали? Какво ти викат овчар? Овчар е такъв, вика варижи така с скъсани дрехи и това она. И винаги му унижават. Унижават те, че си с скъсани дрехи и че си... Да, че не съм мръсни, например, панталони, някакъв път као има и сапвам се по панталоните или по бутушите, смеят ми са, той са нагиздил такова, са напарфумирал са, виж ма кой съм, викам, кой си няма, колко си напарфумиран, такова аз, фър работните дрехи, като сложа хубавите дрехи, кога аз съм пак човек. И че за това, е така става ти интригите и къвгите, пили смяли сме с тях и накрая ти забият нож в гърба, така трънат всички с тебе. Дешко ти идва, защото оставаш сам. Ама аз съм силен, аз никога не съм, значи назад не знам, аз само напред знам. Тебе обиждали ли са те? Да, много, много пъти. И в предишното училище, и в това, което е в Пловдив, където отидах за професионалната гимназия. Не съм много. Това беше 3 години обиждания. Дори аз първоначално криех, че имаме животни, нали, госпожите са ме питали, моите съученици, с какво се занимават вашите, нали, какъв бизнес. Аз, нали, съм казал, че когато прецена и точния момент, тогава ще им кажа. И вече на сметка на това, миналото година 10-ти клас, аз, нали, казах пред моя клас, че, нали, имаме овце, нали, имаме около 30 овце, това бяха малко повече. Около 300? Да, 300 овце, дори да ни кажа малко повече 340 плюс-минус. И в един момент, къде те, нали, знаете, то винаги има някой, кой да каже, нали, голяма работа, че имате овце. Други почва да се смеят, да обиждат, почва да се закачат, но аз още ми прави впечатление. Ма защо? Защо това да е мръсна работа? Не знам. Просто според мен това всичко е от злоба и завист. Така си го обяснявам. И в предишното ми училище също имало същи сцени, как ли ни са ме наричали овца, овцио са ме наричали, всякакви други имена. Но мен изобщо не ми е пукало. Ма защо животновътството да е обидна работа? Така сигурно те го възприемат. Децата са лоши, така ли? Да. Наистина има и много добри съученици, но има и много лоши. Кое е било най-обидното, което си чувал за теб или най-много те е наранявало в този живот? Ими, за животните, за мен са говорили, просто, как да го кажа, и като минем и селото, с лопати, с колови, с такова трябва да тръгнеш и се бие с тях. Те като маймуни зад ни дава да дадеш да минат овцети, да таковат и най-вече затова се ядосвам, нали, се изнервям. Та ти е повече търпелив, обаче аз не съм търпелив, аз съм по такъв характер, който
Какво като минете с животните, се наложи да животните, минете през селото? Да, и почват скарат. За кого сме минали от тука? А, излизат солпати да ви бият. Да, солпати, изяждат, се скачат на бой направо. С нас да се бият и да се таковат. И аз се идосам, нали, аз тръгвам, обаче тя ти се има възпира. Иначе аз не съм то някой други, нали, да съм с някой мек характер, аз съм твърд човек съм. И винаги сме го изтъквали това нещо и на двамата, не само на него, че се гордеем с тях. Ние се гордеем, от, като срещнем някой, като кажем, ето, и учивали сме и на почивка, било и на екскурзии, ходим много често. Помагат децата. Да, и казвам, ми кой ви гледа животните? Викам, децата. О, ли ви направо златни деца? Викам, да, ние се гордеем с нашите деца. Така е. Гордеем се, защото ние разчитаме на децата си. И се радваме много, защото гледаме и ходим и гледам как има деца, които не ги интересува, родители, че мотиват на почивка някъде. То не са, изобщо не са такова, че там нещо има сято, бушното направено, че трябва нещо да се направи. Не го интересува. Не го интересува. Или па най-малкото да се обади на майка си, на баща си. Не знам. Ходили са на почивка, продавахме овце, обаждаме статия, коя овца да дам да, един човек. Да. Та. Колко пари, толкова пари. Да, откорто парите взимат. Ама как? Баща ти вика каза по-малко. Тати ми каза толкова. Чакай, казвам се обада по телефона, важна ми се. Към тати е толкова пари съм казал, ако искат да взимат. Даже се е случило и с някой лев и повече отгоре е взимал това, което ти си му казвал. Викам, ако да толкова пари даваш, ако не е да си отиват. Ема ти нали знаеш, че си много различен и много специален от друга страна? Да, така е, да. Защото почти не се срещат... Малко хора са като мен и така миракли да, и за животни на такова. Те повече предпочитат някои щуроти се занимават, колкото са животни или с нещо друго. Аз просто това ми харесва и това ще гледам. Значи и тия подигравки не са те накарали да се откажеш? Не, не. Аз просто и да ми се подиграват, на мен не ми покочкат, защото... Най-вече живота не ми го устроят приятелите. Приятел си и приятел, ама аз трябва да си устроя живота, защото не мога да остана на пътя заради тях. Как според теб ще си устроиш живота? Как го виждаш устроен твоя живот? За какво си мечтаеш? И ми мишава се, нали, да стана млад фермер. Значи да може за напред да направя мандри, работи. Зависи живота, какво ще му накара и как ще се раздвижат работите. Искаш да си имаш собствена ферма? Да, да. Да си имам. С мандра за производство? Да. И мандра и други работи, нали, да си направя, да ми е хубаво. Да, поддържам най-вече и това е. А кой, Иван ли ще ви наследи? Надявам се, че за Иван. За наята ще ви вземе за нея. Най-вече Иван. Ицката ни обича ти работи. Той е по техниката. Той му дай ти пилот, такива самолетни, да. Всичко знае. Коя компания, кога, какво е, що е основана, всичко. Знаем, големия. А не си ли си мечтал за кола, за пътешествие, за тези работи, за хубав скъп телефон, за които мечтаят не, хората на твоите съм... възраст? За кола, да, сега ще карам курсовите, уча листовките сега. До сега трябваше да изкарам, обаче забавих, имахме много работа и такова и си. И просто не ми е останало време. Обаче сега ги уча и ще изкарам, нали, кола ще си взема, за кола имам мерак. Категорията да се изкарам за трактора, защото тези работи ме влечат. Обаче за телефон не, просто за телефон не ми е било така мерак да фърва толкова пари за телефон и да е такъв и такъв. Просто аз тези пари мога да ги фърва за нещо друго, отколкото за този телефон, защото утре го изтърваш някъде в някой гьол и край, свършва с него. И парите така отиват, пък по-хубаво да ги инвестирам в нещо друго. Компютър? И компютъра не ме влечат тези работи много, повечето брат ми го влечат. Брата ги умее, нали, тези работи. Че така. Ти въобще на компютър можеш ли да работиш? Не. Не? Аз не съм пипал компютър. Не си пипал компютър? Не, че не съм, нали, влизал съм. Ма не така, не много. Просто не мога така да работя. Него му се отдава отвътре. Той е компютър и таки работи, техники. Няма грешка. Добре, ти сега си 11-ти клас. Да. От тук нататък? От тук нататък... Мисля да следвам, защото вече днешно време нямаше образование, дори и средното образование някой да има, никой вече не го е зачита. Искаш да си имаш професия? Да. Далече от овцете. Ти търсиш начин да избягаш от тук? Да. Да. Аз съм насочил към туризъм или към авиация, по-точно като първоначално като стюард и вече от стюард вече ще видим как ще протечат нещата и може някой ден и пилот.
Мечтаеш си да си пилот? Да, още от 8 годишен. Значи ти в небето, Иван в полето. Иван в полето. Така сте си го измислили. Да. Обаче виждам, че имаш чорапи на овце. Да. Лично съм си ги взел за днеска. Специално за днеска, да, са ти чорапите? За пред телевизията? Да. Значи ти, дето бягаш от овцете, си имаш чорапи на овце. Да, добре, много са содорски тия чорапи. Ти имаш ли чорапи на овце или само брат? Не, аз нямам брат ми само. Нямаш? Да. То е хубаво само чорапите да се свърват с овцете, нали? Ами... Да. И чорапите имал съм, всъщност съм имал и блузна на овца, с една тук голяма овца. Но до някакъв... Ти ги обичаш, обаче... Да, наистина аз и до някакъв си обичам, но някак си ма дърпа към лайфстайла. Към живота ма дърпа мене. Някакси ми е безинтересно. Искам да съм, нали сега, както съм в сила, аз ми е безинтересно. Искам да съм в голям град, да ми е шумно, нали, да имам много хора, самолети над мене, автомобили. Искам да ми е шумно, като някои хора предпочитат да е тихо, спокойно, птичките пеят. Мен това не ми харесва, птичките да пеят. Искам да ми е шумно, някъде музика да се чува. Обичам някъде, да, пример, да кажем, да съм както в живота. Както в живота? Да. Гледаш ли филми? Четеш ли книги? Да, филми гледам. Книги не съм чел. Значи... Само тия задължителните в училище? Да, само тях. Отгоре-отгоре? Да. Най-вече тях. То нямаме време, той като правихме ъгъла тука и то се си задължен, нали, бързаш това да направиш, това да направиш. То нямаш време, аз съм ходил на крак на училище, нали, и да се върне да помагам мама тати, защото брата беше малък, нямаше как, нали, да тръгне да помагат. И съм ходил с животните, и балите сме карали, и така. Много рано навлезна в живота. Аз си на малки съм го казвала, викам, че нищо не си видял. Най-вече батко ти. Така е. Много, много. Ма това щастливо детство ли е според вас, или е отрудено детство? Не, не. Трудно. Какво не сте успели да му дадете? Ами защото децата, когато играеха на улицата, той беше при животните, няма къде. Еми няма, защото нямаш и друг избор. Кво да правим? Трябва да ни помага някой. Ти като иш да фащаш човек да плаща, защото нищо не ти остава на тебе. Но не се е оплакал. Не, ходиш. Като му каза тате, ще отивам, вика, с овцети. Викаха оттам деца да играй. Вика, няма да играш, ще отивам с овцети. Аз на кара, вика, си, ще ги идем, ще ги пасаем, си игра. Но той не е казал да му липсва нещо. Малкия ходи, ама не разбира тази работа, както е. Никога не е ни казал, това ми вземе, че онова, бебанко. Нали, на малки взимах ми по-модерен телефон, сега вече новото. Той докъде се казва дома за ден, той нямаше, имал и хубав телефон, нали, все пак е хубава марка. Но той никога не е изисквал такъв да е някой по-още по-модерен, има деца още по-скъпи, не. Мамо, аз не ми... телефон, не. Никога не е ни... Никога не е ни назорвал нещо за пари да каже, дай, мама, ако имаме, пита първо, може ли, имаме ли възможност, това се искам да вземе. Ако кажем, Ванко, в момента изчакай, мамо, има по-важни неща, никога не е отказал. Никога. Ма ти май се гордееш, Ивана. Да. Разбрали кога порасна от малкото детенце с пръчката, с овцете до сега с трактора? Много бързо порасна. Много бързо? Да. Докато се усети ми, той порасна. Ама и вие сте си дали живота за него, за тях. Да, защо да, се да, натъжаваш на тебе? Защо ти е мъчно на душата? Ми защото е трудно. Най-вече, че е трудно. И най-вече... Той никога не е казал, че срамува се, нали, че такова. Да, но ние почваме да разсъждаваме и викаме, нали, все пак излиза между хора. Най-вече аз съм си го разсъждавал, баща му и повечето покъра с животните. Но аз е така някой път, като седна, нали, на кафе, независимо с приятелка, с майка ми съм разсъждавал и викам. Най-вече, когато... Той трябваше да бъде между децата, ние го
Къде са, вика, ние го ощетихме. Защото е вършил къде... нашата работа, като нямаш на да кой... Да помага, няма на кой да се... Да, въпреки че това всичко, нали, след време, живот и здраве, никога не сме казали, не сме го ощетили. Но най-хубавото, кога ни живяно детство. Да. Докато играят другите, той помага. Той се за живот не е било. Да. Но винаги сме го осъзнавали това нещо, въпреки някой път да не сме го и показвали. Това е значително. Ние сме го... Двете деца си ги обичаме по един и същи начин. Въпреки че, нали, малкото и по-галено, къде се казва. Да, но... по-галено. Да, по-галено. Иван е отнесъл тежката работа. Да. После да, малкия да. Се е отглеждал покрай вас. Да. Само може да е, обаче Иван се... Той се отнесе къде се вика всичко. А отнасянето на едните винаги е за сметка на другите. Поне емоционално. Това бяха родителите, които винаги ще мислят, че не са дали достатъчно, а децата, че не дават достатъчно. Състезават се взаимно с работа, с много работа, един за друг. И въпреки, че единият се срамува, че са му кални панталоните, а другият години крие, че родителите му отглеждат животни, си остават мераклиите без почивен ден. Но много се обичат. Ничия земя. Следва продължение. Земя. Предстои неразказаната история на голямата Людмила. За тайните, за грешките и за мистериозната смърт на дъщерята на тато. Аз вярвам, че е убита. Убита е от руснаците. Те не я обичах. И тя не ги обичаше. Как е станало, не знам. Те умеят да убиват. Говори счетоводителката на държавата и близка приятелка на Людмила Живкова. Верчето, както я наричала дъщерята на бившия първи, разказва за първи път за странните катастрофи, катастрофални отношения и за търсените милиарди в чужбина. До момента Вера Димитрова е спазвала правилото на онези години. Важното е да не се пита излишно и да умееш да мълчиш. Сега спомените оживяват и са доста по-различни от всичко, което сте чували някога. Другата събота в 18.